Не. Но не знаете, не е приятно. Тя като те види тебе и върви сама след тебе. Няма нужда да я връзваш. Роси! Здрасти, Роси. Здрасти! Как сме? Ами добре, ти. Направих една баня. Еми, няма начин, трябва. Не, аз качах днеска малко изплаца. Въргалях се. Така ли направи? И аз като малките деца, малко се поръстъпча. Какво да правя? То няма какво да правя. Така, Мими. Пак ще влезе пясък в очите. Ти май на него му пръсна пясък в очите. Какво викаш, Мими? Така, Чичо Петко е тука. И ми Саша ни се кара, че сме на пясъка. Виж, че не може да си доведе кончето. Росене отзад имаш флашки. На гърба. Тук, на гърба на детската. Не ги пипай тия работи, Мими, не пипай там. Аз пахам ти. Ама не, акано е. После ще ги изчистим със специалното гребло и специалната... Мими, тука. Тука плътно до мене, Мими. Ела тука, Мими. Браво! Страх ли те? Ела при мене. Мими. Там е мръсно. Виж песък пада от мен.